Здравейте! Нямах какво да правя, нямах никаква идея за видео. И затова реших да направя нещо малко по-различно от това, което съм правил до сега. Да гледам новото видео на Селена Гомес. Това момиче е толкова красиво, толкова божествено. Уникална красота, но не може да бъде наживо. И днес реших да изгледам видеото за пръв път и да видя какво ще бъде, защото всеки пост във Фейсбук. Всеки го гледа, искам и аз да го видя, човек, нямам търпение. Затова реших да го гледам и аз. И да се снимам и да видя, да се видя моята реакция. Да. Мога се притеснявам между другото, защото съм гледал само тизър и единственото нещо, което помня беше, че сънувах хубав сън. Хубав сън. И нека да започнем с гледането на видеото. Взех си лаптопа и сега ще видя какво се е нагълна си изобретила. По точните режисьори, нейните продуценти, нейните оператори, нейните гримьори и така са направили. Can't keep my hands to myself. Започна уникално яко. No matter how hard I'm trying to, I won't. Искам да кажа, че тази къща е от 50 Shades of Grey. Не съм гледал този филм. You all to myself. И аз също. Your metaphorical gin and juice. Metaphorical gin and sok, това ли каза? So come on, give me. О, хора, тя е с белезници. Тя е с белезници. Of what it's like to be next to you. Мали, как спре? Не, трябва да се облека. Тя е това момиче, което всяко едно момиче мечтае. Въпреки, че някои момичета имат стил на момичета към хипари и така, когато видят това съвършено нещо, съвършено тяло и съвършена структура, се казват, еми той и аз такива момичета също харесвам. Beats by Dre. Реклама на Beats by Dre. Реклама на Macintosh. Всъщност, Toshiba. Искам да кажа, че тази песен е една много зарибяваща, самата мелодия е Shit! Много добра песен. But people say what... Бе, защо във всяко видео трябва да има мъж, който има две плочки и мускулите с татуировки и напомните данс, как той излиза на земя се пръска вода. О, това нещо, слънце от една страна, вода тече навсякъде и не дълги коси до долу, е така. Смисъл, what the fuck? They wanna say, and you should know if I could. Реклама на BMW, купувате само BMW хора. Като гледате това видео, вие купувате на BMW. И BMW е спонсор от това видео, няма пари. I'd breathe you in every single day. Но тя гледа това момче в някакъв филм или в нещо такова на телевизора. Смисъл да. Тя е свободна. Селена Гомес е свободна. О, Селена, is that you? Селена, is you okay? Is you good? Cause I want to know. Do you wanna hang out one day or another? I want to see your beautiful face. I'm gonna pick you up tomorrow at 4 p.m. Is it too late for you? Is it too early for you? Is it okay? Because I want to know. Selena? Selena?
Селена? Селена? Ау? Хелло? Hello. I was wondering if after all these years you'd like to meet. Cause all of the doubts in the upper. Постоянно мисля, че някой ще ви заставя, ще ме види как правят това нещо и ще каже what the fuck, Русо, ако правиш. Тя се опитва. Тя се опитва да превъзмогне раздялата с мен и се турва в мощните ръце на другото момче, което се пръскаше с вода, докато излезе от някакъв басейн, който беше от Дунава. Can't keep my hands to myself. Hands to myself. Can't keep my hands to myself. My phone account, my phone account. Can't keep my hands to myself. Толкова много Fifty Shades of Grey и просто... Иска го цялото. Ще ти го дам ли, ще ти го дам ли. Ооо, мани, това беше много добро. Какво стана? Полиция? Полиция? Защо? Защо подявахте полицията и в къщата на Селена Гомес? Моята къща си купи. Полицая ще е във... Сигурно този клип ще има в час втора. Police Edition. Той е тука без мена. На така. Докато Селена Гомес ги хващаха с близници, така и да. Не може да ходи, защото вече вързана, разбирате ли? О, това е нещо уникално. Със сигурност този, който е снимал Bad Blood, който е снимал Blank Space, със същия режисьор си го е направен това видео. Много е тъпо. Keep my hands to myself. Хайде, потопиха и главата, сега едно, че... Па. О, не, на Алек Кешман. Какво беше? Алек Кешиш... Кешишнян? Кешу? На Алек Кешу. И ето прави била цялата работа. Те двама са гледали този филм. Значи всичко е било филм. Не е било... Не е било наистина. И Алек Кашу? Алек Кашу е направил нещо уникално. И ми цялата работа си е окей. По принцип на мен ми хареса. Песента е окей. Селена Гомес е окей. Но цялата концепция на филма и как е измислен този видеоклип мен много не ме грабна. Окей, това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесал. Надявам се да не ме хейтвате, че не ми хареса толкова много от самата концепция на видеоклипа, но пък всичко друго, като гримьорство, като начин на снимане, като самата песен са уникални. Така че Селена Гомес, keep doing what you love to do. И да, ще се видим, кога се видим. Чао!